Добър вечер на всички! Честита нова 2021 година! Пожелавам ви нещата, които искате да ви се случат и да не останат само пожелания. Много хора чакат нова година, за да променят нещо в живота си. И ето, тя дойде. Какви ще са нещата, които ще промените през новата година? Как според вас може да промените живота си? Единственият начин, който може да промени живота ви, това са нови действия. Действия, които не сте правили до сега, защото едни и същи действия водят до едни и същи резултати. Единственият начин да промените живота си е да промените действията си. За да имате някакви действия, трябва да имате някаква цел. И за да постигнете тая цел, трябва да си направите план. План за действие и всеки ден да правите действия за постигането на този план и тази цел. За да си направите план, първото нещо, което трябва да определите е какво имате в момента. Какви ресурси имате, какви умения имате и кои от тях ще ви помогнат да постигнете целта си. Второто нещо е да определите къде искате да стигнете. Защото когато имате цел, вие ще можете да намерите пътя към тази цел. Но ако не знаете къде искате да стигнете, няма да можете да намерите и пътя за там. Другото, което трябва да определите е какво ще ви трябва. Какви умения ще трябва да придобиете, ако ги нямате. Какви ресурси трябва да придобиете, ако ги нямате. Ако трябва да изкарате някакъв курс или нещо ново да придобиете. Другото, което е необходимо да имате изпредвид, откъде може да получите помощ за постигането на вашата цел. Следващата стъпка е да си направите вече плана, да определите какви действия трябва да правите всеки ден, за да постигнете вашата цел. И остана да действате. Само ако мислите без да действате, това е безполезно. Ако действате пък без да мислите, това е пагубно, защото не се знае къде ще отидете. Искам да знаете, че всичко във вашия живот зависи само единствено от вас. Всичко, което ви се случва, и хубавото, и лошото, или сте го позволили, или сте го предизвикали, или сте го допуснали с вашето действие или бездействие. Затова направете си план за новата година и всеки ден действайте, за да го постигнете. Това, което исках да ви споделя, бъдете щастливи и обичани. И действайте. Лека вечер. Тодорка, честит нова година, Дидо, бъди жив и здрав. Благодаря, Тодорка. Всичко добро е на теб и много успехи през новата година. А тя ще е успешна, когато знаем правилните действия и действаме всеки ден, за да постигаме целите си. Това е, което исках да ви кажа. Бъдете щастливи и обичани. Лека вечер и до нови срещи.